Колко дни подред Израел и неговите съюзници ще могат да използват високотехнологични системи за противоракетна отбрана на стойност милиарди долари? Отговорът е 3 или 5 дни. Те ще свършат ракетите си преди Иран да свърши дроновете си. Познайте какво ще се случи след това. Това са думи на Скот Ритър по отношение на напрежението между Иран и Израел. Тук в това видео ще ви представя негови изявления по темата от общо две статии, като линкове за целите статии ще ви оставя в описанието под това видео. Сега, тук той, разбира се, визира последната атака на Иран над Израел, където Израел прихвана голяма част от ракетите, които Иран изстреляха. Тук обаче той постави много интересен въпрос: какво ще стане, ако тази атака продължи 3 или 5 дни? Защото стана ясно, след като тази атака отмина и се направиха изчисления, оказа се, че за да осъществи тази атака, Иран е изразходвал между 60 и 100 милиона долара. За да се защити Израел обаче от тази иранска атака, е изхарчил около 1 милиард долара. Много често, когато се говорим за Израел и за държавите, които я обграждат, появява се едно мнение, че Израел постоянно може да държи по този начин останалите държави в шах. Сега, първо, Израел, тя е ядрена сила, имат ядрено оръжие, но тя не е единствената държава с ядрено оръжие. Мисля, че на всеки е ясно вече, че Иран също разполага с ядрено оръжие. Статута на Иран страшно много скочи в последно време на глобално ниво. Виждате какви съюзници вече има един Иран в лицето на Русия и Китай, макар че те не са официални военни съюзници. Всичко това, което вършат помежду си, обаче говори именно за това. С всички тези военни доставки от едно направление към друго. Аз казах в предното видео, че Израел ще съществува на картата до момента, в който САЩ може да ги защитава. След това обаче, при положение, че САЩ не може да осигури такъв чадър и такава защита, тогава вече ще видим нещо различно. И между другото, Скот Ритър тук, в по-нататъчните цитати, които съм подбрал, ще видите, че казва именно същото, и то много по-радикално изказване и много по-крайно. Тук искам да вметна нещо преди да продължа със следващия цитат. Ако се сещате преди време, то вие се сещате, Съединените щати се постараха Израел да бъде лидер в региона. Какво имам предвид? Имам предвид, че те смазаха Ирак, смазаха и Сирия. И на практика, кой е останал около Израел, че да може да им се противопостави по някакъв начин? Ами, няма кой. Но това, което Съединените щати според мен са предвидили, но не са мислили, че има голяма вероятност да се случи, именно Иран по този начин да натисне Израел през Ирак, т.е. през съседен Ирак, да си позволи да свърши нещо подобно. И вероятно последните години Съединените щати са започнали да предвиждат това нещо, само че не успяха да го неутрализират. Иран не е неутрализиран, Иран се развива и напрежението между Иран и Израел продължава да расте все повече и повече. Сега ще продължа със следващия цитат от Скот Ритър. Ако Иран разполага с достатъчно ракети и безпилотни самолети, за да поддържа това ниво на активност в продължение на една седмица, той ще изчерпи възможностите на Израел да се защити. Вижте какво се случи с Украина, когато им свършиха средствата за противовъздушна отбрана. Те нямат с какво да защитават въздушното си пространство и Русия ги разкъсва. Иран ще разбие Израел, когато въздушната му отбрана се изчерпи. В общи линии, това, което Скот Ритър казва, е отново във връзка с предното изказване. Той дава хубав пример с това, което се случи в Украина. Крайна сметка, има немалко логика в думите му, тъй като в днешно време, когато си осигуриш въздушно пространство, т.е. да доминираш в съответното въздушно пространство, нормално е ти да доминираш и в това, което се случва долу. Ето как продължава Скот Ритър. Израел не може да бъде защитен. Никой не може да направи нищо, ако Иран реши да го унищожи. За щастие се надявам, че Иран няма да вземе това решение. По-големият проблем е, че Израел от сега нататък ще бъде държава в постоянно състояние на конфликт поради необходимостта от палестинска държава. Конфликтът ще бъде както външен, така и вътрешен, а Израел сам ще евакуира жителите си. Израел е в състояние на война от самото си създаване. Изключително военизирана държава, тя винаги е била такава, така че това, което се случва в момента, е просто един по-висок интензитет на военни действия и
това не е нещо, което ще притесни жителите на Израел. А сега обаче той тук визира и нещо друго, че ако Иран реши да унищожи Израел, никой не може да го спре. Честно казано, това идва малко силно казано, защото Съединените щати, докато имат тази възможност, те винаги ще подкрепят Израел, независимо дали са демократите или републиканците. Сега слушаме Тръмп, 100% подкрепа гласи той за Израел, по всяко направление. Дори демократите наскоро и те обърнаха така риториката, макар че бяха така гледаха с малко едва ли не изпод вежди на Израел, обаче в крайна сметка и те обърнаха риториката. Ако се сещате, когато стана тази атака от страна на Иран към Израел, веднага се притекоха Франция, Великобритания и Съединените щати. Веднага американците изпратиха най-модерните си изтребители в Израел. Тук няма да чакат 8 години за 8 самолета, тук вече става въпрос за сериозни неща, сериозен проблем на държава, която на нас не е важна. Така разсъждават Съединените щати. И естествено тази намеса на Франция и на Великобритания никаква изненада. Целият Израел, крайна сметка, всички знаем кой, кога и как го създаде, за да го има сега на картата. И естествено те няма да оставят своето творение тук така да бъде размазан от Иран. Но ако премахнем Съединените щати от картинката и ако трябва само Франция и Великобритания да пазят Израел, предвид това, което представляват в момента Франция и Великобритания, мисля, че резултатът е ясен и че Израел няма да има наистина никакъв шанс да оцелее. Още повече, че Иран по всяка вероятност ще се ползва с подкрепата на Китай и Русия в едно такова начинание. Тук някои пак ще излязат, ще кажат, че Израел има най-високо технологичните оръжия, че е ядрена държава. Да, същото важи и за Иран. Бъдете убедени в това. И тук, даже някъде в коментарите го четох относно жизнения ресурс на Израел. Може би човек се е объркал. Ако трябва да сравняваме жизнения ресурс на Израел с Иран, мисля, че просто няма място за съпоставка. Какво още казва Скот Ритър? Няма да има нов холокост, няма да има лагери на смъртта, няма да има арабски армии, които да маршируват към Израел и да избиват израелци. Това няма да се случи. Това е провалена държава и те ще я напуснат, а след това Израел ще се самоунищожи. Това е прогнозата на Скот Ритър. В интерес на истината, както е казал Наполеон, географията е проклятие. Израел се намира в една от най-неприятните локации, за тях самите бих казал, тъй като са заобградени, сами знаете, от мюсюлмански държави, които искат да я разкъсат. И това е едно постоянно течение, което върви. Ако Израел се намираше някъде другаде, например в някоя част на Европа, поносимостта към Израел щеше да е много в пъти по-голяма, дори не съм сигурен, че щеше да има някаква негативна насоченост към тях, такава каквато има от страна на държавите от Близкия изток. Още повече с тенденциите сега, които се развиват в Европа, за все по-голяма и по-голяма толерантност на всичко. Разбира се, Израел е там, където е, географията е такава, каквато е, и към момента това е съдбата на Израел, да се намира в това положение и да се справя с, по-точно да се разправя с своите съседи. За съжаление, по начин, по който един нормален човек няма как да стане и да каже браво. И последният цитат от Скот Ритър, който е, бих казал, и най-скандално звучащия, ето какво казва той. Израел няма да съществува до 10 години. Мога уверено да направя тази оценка. Това е пътят, който виждам сега. Вижте, светът се обърна срещу Израел. Израел и неговите лидери са обвинени. Това е държава, която извършва геноцид. Няма начин светът да позволи на Израел сегашното му положение да продължи да съществува. Сега, Израел да го няма до 10 години на картата, в интерес на истината, звучи наистина много гръмко. Това означава Съединените щати тотално да предадат ролята си на хегемон и да нямат възможността да защитават Израел. Това означава страните от другата страна на барикадата, Русия, Китай, Иран, да постигнат абсолютен консенсус по отношение на Израел, да мислят в абсолютно една посока за неговото елиминиране и съответно да го осъществят през Иран и, да кажем, останалите държави от Близкия изток. Самата рамка от 10 години звучи наистина много дръзка. В
това, което дава Скот Ритър като прогноза. Аз лично не смятам, че Съединените щати ще потънат за 10 години, а заедно с тях и Израел. Но това я го споделям, тъй като това е човек, който е много, много силно следен от българската аудитория. И крайна сметка е интересно това, което казва. Дори да не е прав, самата риторика, която използва, си струва да се отбележи и да се сведе на вниманието на българския зрител. Другото, което е, ако хипотетично кажем, че Израел няма да е на карта след не 10, 25 години, колко далеч ще е от истината един Скот Ритър тогава? Така че това е. Това е, което исках да споделя с вас. Ако искате да прочетете целите статии, оставям линкове, пак казвам, в описанието на видеото. Ако искате да подкрепите канала, може да се абонирате. Може да се абонирате, който желая, и за Patreon. Има и други начини за подкрепа. Оставям линковете в коментарите. Благодаря ви и до следващия път.